Започват минутите на Подлупа. Предстои ви специална среща и откровен разговор с популярния български художник, карикатурист и режисьор Анри Кулев, който ще ни разкаже разгадал ли е загадката Веда Словена, ще ни разкаже за новият си филм Цахес и за световният фестивал за анимационно кино, който ще се проведе във Варна през септември. Здравейте и добре дошъл. Много се радвам, че сте мой гост. Много нови неща има около вас. Не сте идвал почти година в нашето предаване и се случиха тези неща, за които миналия път говорихме. Но първо да започнем, ако искате, с документалния филм Веда Словена. Всъщност как се роди тази идея? Това постижение, всъщност виждаме и 3D там, и анимация, и истински актьори участват, живи актьори участват. Така ли го наричаме? Постижение? Постижение? Би трябвало да бъде рутинно изпълнение. Би трябвало, знаете, в България, това наистина си е постижение, което направихте. Не съм сигурен, не знам как да ги оценявам, няма значение това, но първо, разбира се, всичко. Първо и благодаря, че се виждаме отново. Това е така и за мен е много приятен момент след толкова време. Второ, трябва сигурно да благодари човек на съдбата, че може да му позволи да направи нещо подобно, защото не е тайна, че тук нещата се постигат с огромно усилие, независимо от крайния резултат. Резултатът може да е блестящ, може да е много лош, но усилията по пътя са огромни. Колко време ви отне Веда Словена? Не мога точно така да ви кажа. Във всеки случай си спомням само, че за участието на една телевизия изчаках точно 2 години и половина едно решение. Но това не е важно. Важното е, че все пак филма е направен. Основната енергия въобще по филма протече по уста, да го наречем, защото той е един многопланов човек, Борис Христов. Той е човека, който предложи сценария, той, който човек е запали въобще историята около загадката Веда Словена. Той беше връзката между БАН, да речем, хората, които се занимават с проблемите, литературния институт, архивите. Той беше връзката с Нов български университет, който е продуцент на филма. Там има хора, които се занимават с проблема и изследват. И въобще за мен беше безкрайно интересно да попадна в този свят на двама уникални и уникално забравени мъже. Става дума за Веркович, за Гологанов, едни хора, едни фигури от историята и от културата на България, които са безценни и които просто благодарение на усилията на маса хора би трябвало да се върнат отново, макар и по един друг начин на тази сцена. Има един дълъг спор, може би над 150 години. Със сигурност. Кажете ми, в този филм на финала, всъщност, разгадавате ли тази загадка? Защото, знаете, имените наши учени са оспорвали всъщност Веда Словена и Веркович. Гледайте филма и там ще разберете всичко. На всяка цена не обичам такъв отговор, кажете. Не, ще ви кажа веднага защо. Аз мисля, че качество на филма е, че е един много добър, много човечен, много отворен и ласкав финал, който показва едно отношение на авторите към случващото се. Борис има една великолепна фраза в финала: щом не е ясна присъдата, нека да оставим тези души да отлетят в пространството и да отидат там, където просто душите летят на друго место. Така че филма не е някакво решение, филма не е присъда, филма е едно вадене и поставяне въпросите на масата и в един много човешен план разглеждане на аргументите. Да, точно така. А иначе е повече от любопитен спор, участват всички възможни хора, започвайки от Луи Леже, минавайки през баща и син Иричек, минавайки през Петко Славейков, Арнаудов, Шишманов, разбира се. Георги Сава Раковски, знаете пък какво казва? Той е бил за това, че... Раковски е най-малко, защото Раковски бива обвиняван от противниците, че той е действал на Гологанов, който е бил запознат с идеите на Раковски. Раковски е дошли най-малко. Там Вазов е бил основната фигура, разбира се, Шишманов е бил основна фигура. В по-късно време Кръстю Коямджиев, професор Богданов. Филма е огромен като материал и всяко едно бегло минаване по върховете му просто няма да бъде сериозно. Аз искам да погледнете филма, моля ви за това, разбира се, и тогава да поговорим. Добре, пак ще ви поканя и пак ще поговорим. С удоволствие. Но искам да ви опитам, това, което дори и днес се намира, има хора, знаете, не само родопски села, които още пеят песните, които са тип Веда Словена. Защо фолклористите не им обръщат внимание? Аз специално порових и разбрах, че има такъв, нали, мога да го нарека тип Веда Словена. Какво внимание не обръщат и кои фолклористи? Защото според мен това е народната памет. Да, в филма но знаете, Кузман Шепкарев говори много интересни неща във филма. Той казва, че
народната памет при неограмотените хора се задържа по съвсем друг начин и протича по различен начин. Те са необременени от нашите цивилизационни мисли и затова могат да пазят огромни по обеми фрагменти от памети. Така че това е много сериозно. От баща на син, от син на баща. Всичко това се предава от син на внук, всичко това се предава по веригата и се помни в огромни обеми. Това е част от добрите аргументи за Ведата, че тя съществува в този си обем. За вас разгадали се загадката, когато вече вникнахте толкова навътре? Никакво колебание. Аз също открих проблема. Не мога да крия това. Аз открих проблема. Винаги съм го знаел повърхностно по някакъв начин, но никакво колебание в изключителната мисия на тези двама мъже. Има един много интересен цитат на Стамболов, който казва, че дали си ги измислили или си ги преписвали, за нас, българите, няма никакво значение. Важното е, че те са родени в българска среда. Изключителен държавник Стамболов. Аз открих и Стамболов покрай филма. Много любопитни нови неща научих. Така, аз мисля да преминем към по-нататък в разговора. Ще го гледам филма и пак ще ви поканя, защото наистина това е един въпрос, който е много актуален. Все пак ние трябва да запазим творчеството. При едно условие обаче. Ако Кажете. тук стои Борис или стои някой човек, който познава същностно проблема, добре, защото наистина това е сериозен проблем и не трябва просто да му се обърне внимание. Това, което вие сте направили, с огромна е много радост. хубаво. Или хората от БАН, или хората от Нов Български университет, професор Богданов, доцент Бочков, това са хора, които се занимават с проблемите, които ги познават много отблизо. Това са важни неща. С удоволствие, но нека разговорът да бъде малко по-широк. Да не стои на преден план кинаджията, а да стои на преден план научния работник и специалист. Така ще си да малко в тъмнина. Винаги сте казвали, извинявайте, миналия път казахте, че всъщност много не обичате детата. Когато нещо е 3D, 4D, Приятно е човек 5D. да си спомня случайно изпуснати фрази. Прав съм, да, така е. А пък Прав този съм филм бил. го виждаме 3D. Не е 3D. Филмът е един опит да направя това, което ми се искало цял живот и разбира се съм се опитвал да го правя, но мъчително, защото технологиите са били различни или пък аз съм бил на различно ниво от технологиите. Филмовото пространство е едно изключително интересно пространство с възможността да бръкнеш и да вземеш нужните ти места и да можеш така да ги композираш, че общата история да стане много сдъвкана, много приета от зрителите, без това да натоварва по някакъв начин технически или с някакви специални ефекти или с нещо. Това е много важно да се намери баланса в това. Изведнъж целият материал поведа Словена с възможностите за миниатюрни фрагменти от анимация, с възможностите за вкарване на 3D анимация, с възможностите за едно ново експониране на документалния материал. Никой не е открил Америка. Цялата работа е в мини-балансите вътре, които са постигнати. Това е най-важното нещо в баланс, който добре. всички се стремим във всяка една сфера. За Цахия изговорихме миналия път. Сега вече е факт, след малко ще видим и фрагменти от филма. Кажете ми, всъщност, знам, че работили сте 10 години. Правилна ли ми е информацията по този филм? Може да го нарека приказка? Подведах малко нещата, защото винаги човек емоционално може да разкаже нещо, но тези 10 години могат да бъдат фрагментирани, разбира се, във времето. Първо, ние не сме снимали и не сме работили 10 години. Това ще бъде обида за всякакъв екип, който е блестящ и много добър. Чистата администрация на филма се е ръководила от 10 години, защото от измислицата през 2001 година, през първите разговори, през какво ще бъде всъщност, дали ще бъде пясъчният човек. Сигурно се е променила историята 10 години, безспорно. Разбира се. Второто нещо, което не бих искал да го кажа в този вид, съобщих думата приказка, но и тя е с една доза условност. Това е Аз ще филм... помоля за малко да прекъснем, защото имаме връзка по телефона с един ваш колега и приятел. Няма да ви кажа кой е той. Сега успяхме да се свържем, доколкото разбрах и той се обадил, така че иска нещо да ви каже. Искате ли? Само, че няма да ви кажа кой. Съгласен ли сте? Сигурно ще възбъркам, разбира се. Боже, здравейте! Здравейте, чуваме ли се добре? Да, чуваме се, да. Много ви благодаря, че се включвате в нашия ефир, понеже традиция е тук да не казваме кой седи от другата страна на телефона, пък искам да ни кажете няколко думички за Андрей Кулев, за това как се работи с него, какъв човек е. Кажете ни, за да може да ви познае. Какво ще му кажете? Аз понеже много обичам автомобилите, ще направя едно такова сравнение. Така както при добрия автомобил нещата работят безотказно и сигурно. И той може да те преведе през всякакъв път. По същия начин е и работният процес с Анри. С много лекота, без много думи,
с два погледа и актьора разбира какво трябва да прави. Камене. Да, точно така, Камен за Донев, актьорите- благодаря се. Подведеха ме, Камене, защото говориме за Цахис, а ме подведаха с твоя глас нарочно за Веда Словена. Благодаря ти, Камене, за участието. Ти беше чудесен и си. Кажете ми как се работи с него. Казахте, направихте тази съпоставка. Какъв е той през вашите очи? Мен ли питате? Мен, на вас питам, да. Ами как се работи? Аз ви казах. Много леко и много приятно. Без излишни нерви. Защото когато някой проявява излишни емоции, това значи, че не е убеден с това, което прави. При Анри е точно обратното. Нещата вървят стабилно, като това в коловоз, което значи, че той много добре мислил по въпроса и така. Аз и по себе си следя, когато съм уверен в нещо, съм спокоен, а иначе не. И това мога да кажа за работния процес. Резултатът, разбира се, е добър. Много ви благодаря, че се включихте. И наистина, финални думи към него искате ли нещо да му кажете от нашия ефир? Или всичко сте си казали? Ами единствено и само да продължава и му желая нови проекти и също му пожелавам да направим игрална версия на загадката Веда Словена. Благодаря ви още веднъж за включването. Много добра идея. Там е много добра идея, Камене. Там е бездна около загадката Веда Словена, защото тя обхваща един изумително интересен период от българската история. Страшно е просто. Периода около освобождението, веднага след освобождението, развитието на нещата. Една съвършенно нова и страшно бурна държава, която се развива в всички посоки. Страшно интересно. Разбира се, не мога да си представя, че така лесно може да стане игрален вариант на Веда. А защо не? Защо не? Това е по-скоро съвет към Борис Христов. Да ни чуе Борис и разбира се, дано ситуацията около българското кино финансово да позволи да се направи такова нещо. Ще е страшно интересно. Аз също мисля, че... Мислил ли сте по този въпрос? Ето Камен преди малко каза. Непрекъснато. Аз също виждам. По-скоро обаче го виждам не като някакъв кинопроект. Аз го виждам като един телевизионен сериал, който е много интересен и много любопитен. Защото може би в 90 минути или примерно 100 минути не може Не може. Там е друго. Там би трябвало да бъде един удар игралното кино, един разказ, една случка, докато тук нещата проистичат едно от друго и то тегли една друга сага в друго време. Струва ми, че това е един телевизионен сериал. Че леко се работи с вас, каза Камен. Това още не е комплимент. Камен го каза с чувството на добър човек, но комплиментът е когато резултатът е добър. И обикновено е така. Знам, че едни изключителни мрънклювци и много кофти хора постигат добри резултати, а полуусмивката на добрия човек често пъти не води до никъде. Така че това е важен проблем. Аз го приемам с радост от Камен, но проблема стои. Никога в изкуството добрината не е вършила работа, върши работа други качества. Да, обаче пък ако човек има една ценностна система, така говориме за Цахис, понеже така не можахме да се свържем по-рано с Камен, когато говорихме за Веда Словена. Сега предлагам да видим малки откъсчета, които избрахме, фрагменти и продължаваме. Да бъда обективен, но защо всички се прехласват пред неговия благороднически чар, красота, снажната му осанка? Само аз виждам, че това е едно грозно фъфлещо джудже и нищо повече. Грешиш, Балтазар. Не само ти. И цигуларя, и певицата, и Пулхер. Те също виждат истинския му образ. Защото вие всички сте лично засегнати и затова масовата психоза не ви влияе. А при теб особено има още една причина. Любовта. Нали казват, любовта е сляпа? Влюбеният вижда това, което иска да види. Знаеш ли, миличка, цялата красота на човека се крие в мисълта му. А кой е физическият символ на мисълта?
Това е главата. При това не е красивата, а умната глава. Всички там красиво тяло, нежни ръце, седалищни части, разни отделителни органи са луксозни подробности. Мислила ли си защо художниците изобразяват великите държавници и големите учени като бюстове? Без крака и ръце? А? Защото... Видяхме фрагменти от Цахес. Кажете ми, днес виждате ли в нашата реалност и всъщност какво се случва, когато черното е бяло, бялото е черно? И много такива примери мога да ви дам. Първо Хофман е един, както се казваше, гениален предтече, имаше такава фраза. Хофман е един измисляч, който толкова изпреварил времето си, че като че ли няма тема, която да не е засегнал. Включително и темата на този паралакс на окото, който бърка и приема видимото за истина. Аз се оказва и със съвременните научни изследвания, гледах много любопитен научно-популярен филм, че и окото, и ухото, и мозъка принципно грешат, защото им е много удобно да вървят в едни изразходвани пътечки. Проблемът с Цахес е вечен проблем. Той не може да бъде изолиран, той не се отнася само за България, той се отнася за всички хора по света. Той е актуален и днес. Той е задължително. Проблемът с магията на влюбването е вечна в света. Масовата психоза, която е обхванала обществото и тя вижда титана в един човек и в един момент изчезва и той човек се превръща в един обикновен гражданин, е проблем на властта и той е вечен проблем. Цахес обаче не се занимава с това конкретно. Той се занимава с една друга душевност на хората. Той се занимава с... Сама по себе си това е една любовна приказка за любовта, за чувствата. В това отношение ми се струва, че Цахес ще има добра съдба в бъдещето. Нека да го кажа така. Не съм сигурен, че ще има в настоящето, но ще има добра съдба в бъдещето. Първо, защото филма е облегнат на един много добър литературен материал, написан от сценариста Христо Ганев. Много добър, базиран върху Хофман. Второ, Хофман име, което... Задължително цялата история. Второ, защото всичко това, цялата тази прекрасна приказка е изиграна от много добри актьори, фантастични български актьори. От най-добрите ни. Трето, защото приказката е заснета много добре от оператора Светла Ганева. Чудесно е заснета приказката. Четвърто, защото музиката на композитора Стефан Димитров е великолепна. Тя е много песенна, както цялото творчество на Стефан, много хубава, много насочена към хората и към нещата. И така нататък, те са детайли, които са частно. Работата на художника по костюмите Марта Миронска, работата на Анастасия Накиев, художника, постановчика. Това е един екипна работа, супер екип, който направи нещо. Кажете ми за посланието тук, защото миналия път говорихме с вас и винаги казвате, че е нещо много важно. Когато правиш изкуство, когато правиш филм, независимо било то дали ще бъде анимационен, документален или игрален, той носи някакво послание и вие обичате да провокирате с посланието. Съгласен съм, но това послание дефинирано по този начин изглежда много принизено. Един филм носи много успоредни неща вътре в себе си. Изброихме до сега няколко такива. Но посланието е, че човек е подвластен на магията. Човек не може да прецизира добре нещата. Той не е ковач на съдбините си. Той не е, и това го повтарям непрекъснато, тая мантра, защото е много важна. Той често пъти, в повечето пъти, той е подвластен на едни стихии на живота и които няма излизане от тях. Хофман го усетил. Хофман има много хубави разработки по повод на просвещението, с иронията на това време, с иронията на новото време, което идва, което той иронизира непрекъснато, въпреки че там има включен, разбира се, и много големи фрагменти от немски романтизъм. То също е един отделен разговор, огромен и интересен. Тук по-интересно е друго. Мен ми се искаше по някакъв начин
по-голяма част от хората да видят филма. Поради ред причини, но това е третия разговор, който е разговор за българското кино и той е огромен и основен и би трябвало Пък с него да започнем имаме 3 минутки, да. Със сигурност. Но аз вярвам в Цахис и в бъдещето на филма. А това е много важно. Скоро ще имате рожден ден. Така ли? Да. Това е хубаво. Правите ли си равносметки? Не, разбира се, шегувате ли се? Този, който си прави равносметки, значи но седи когато имаш пред един отворен гроб. някакъв личен празник, си казваш най-елементарното. Това трябва да свърша. Знам, че Пук трябва да излезе. Пук още е рано, защото работим, но Пук става много добър филм. Също много добър, много интересен. Аз по-скоро много бързо, щом ми говорите за 3 минутки, трябва с ракетен на скорост да съобщя, че какви равносметки, за какво става дума. Опитваме се един огромен екип отново след миналата година, когато направихме възстановената Варна, да направим Варна 12-та година. Много сложно, след много трудно. След 22 години пауза. След 22 години, но вече след една. Вече имаме 7-ми фестивал. Сега сме на 8-ми с подкрепата на много институции, за което съм благодарен. Министерството на културата. Не само Министерството, кабинета дори се занимава с случая, което е много приятно. Варна на всяка цена, кметството на Варна, лично кмета на Варна, много емоционално и много преповдигнато подкрепят фестивала. Разбира се, че е важно, освен медийните партньори, освен подкрепата, ужасно ми се иска отново публиката, хората, възстановената Варна да потъне сред хората. Този път отваряме фестивала, ще го направим фестивал в града, ще се опитаме да пуснем филмите и по улиците, в кафенетата, навсякъде в културните центрове, които са по големите райони на Варна. Въобще инициативата е огромна. Там е една черна дупка, е това, в което може да погълне този фестивал огромни обеми. Дойдоха повече от 500 филма, мина селекция с 96 трудна ли ви беше филма. селекцията? Аз се държах леко на страна и затова за мен беше весела и особена. Но участниците вътре, те бяха хора от Полша, Финландия, Русия, Франция, България. Това е селекционната комисия от 5 човека. Те свършиха огромна работа. 96 филма са в селекцията, официалната, плюс отделно панорама, плюс огромно представяне. Тази година е 100 години от рождението на Джон Халас, основателя на АСИФа. Неговата дъщеря Вивиан Халас ще бъде във Варна. Той ще направим всичко нужно да отдадем този дан, който е на фестивала към АСИФа. Така че там е огромен по обем, но разбира се много трудно това нещо. Непрекъснато сме на ръба на инфаркта. Трудно е по всякакъв начин. И организационно, и финансово, и чисто в човешки план. Нещата са много сложни, много трудно. Обаче пък аз ви желая успех. Миналата година мина прекрасно. Тази година отново ще дойдете преди или след фестивала да разкажем. И знаете ли? За да видим, понеже нашите зрители успяха да видят ни малки фрагменти от най-добрите филми. Отново ще видите всичко, но ми се иска да не бъда. Аз искам и след това да бъдат тези млади хора, които би трябвало до година и да поемат фестивала. Моята роля като че ли се изчерпа. Аз трябваше малко да забутам вагона по надолнището и да седи и да гледам как продължава. Не вярвам, че може така да седите отстрани, не знам. Иска ми се това да се случи обаче, защото нещата са различни. Трябва друга енергия да тласка този фестивал. Добре, очакваме ви отново. Благодаря ви. Защото имаме много поводи за разговор. Знаете, 20 няколко минути не стигат. Благодаря ви за това участие. Аз ви благодаря. Благодаря ви на вас, уважаеми зрители, че бяхте с нас. Останете с програмата на телевизия Европа.